Здравейте, приятели! Аз съм Виктория и добре дошли в моя канал и новото видео, което е част 3 на влоговете ми от Сингапур. Днес е интересен ден, защото ще ходим да гледаме градините на Марина Бей по тъмно и още доста неща, ще гледаме разни музеи и ще бъде много интересно като цяло, така че нямам търпение. Сега отиваме на най-известната им търговска улица, която се казва Orchard Road. Стигнахме на Orchard Road. Влезнахме в един търговски център на Orchard Road и като излезнахме, изненада дъжд. Слязохме от автобуса току-що и сме в Малката Индия, което е индийския квартал на Сингапур и се брои за забележителност. Доста е пренаселено и нехигиенично и на мен не ми харесва такъв тип място, но който харесва индийската култура и подправки, като цяло начина им на живот, може би тук би му харесало, но на мен не ми допада. Вече не сме в Малката Индия, а на арабската уличка, може да видите. Преди малко станахме от ресторанта, в който обядохме, беше много вкусно. Хапнахме баклавишко, кюнефе, дюнер, беше много хубаво. Заваля отново за втори път днес, но все пак сме на екватора и няма как. Усилва, но хубавото е, че тук дъждовете не траят дълго, а сега аз ще се шмугна малко на сушинка при мама и тате. Тук сме под някакъв навес и чакаме да спре да вали. Сега вървим към Art Science Museum, който е близо до Marina Bay Sands. Това е музея и сега влизаме в него. Ние хубаво слязохме да купуваме билети, само че се оказва, че е по часове и следващия час е в 6:30, а сега е 5:50. Ще ходим на ето това. Всъщност това е арт инсталация и изложба, целяща да покаже как различните обстановки и места влияят на мозъка, като има няколко вратички, през които се влиза и до всяка врата има табелка, на която пише как самата стая и това, което е вътре, влияе на мозъка и чувствата ви. Сега ще се качим отгоре на Марина Бей. Вече сме на 57-я етаж на Марина Бей, което ще рече на последния етаж. Сега ще пинем нещо в бара Селяви, който е най-отгоре, но стига съм дрънкала повече, нека покажа гледката, която се вижда от най-горния етаж на Марина Бей. Поръчах аз десерт Tropical Mango, изглежда много добре и сега ще го пробвам. Натам продължава платформата, която е отгоре на Марина Бей и след малко ще отидем да видим и Инфинити басейна. Ето го и него. Това са градините, погледнати от високо през вечерта,
малкото има шоу. Току-що се прибрахме в стаята ни и влогът приключва, но не пропускайте да гледате следващата част, защото утре летим за Тайланд, така че ще има приключения от Тайланд. Така че чао и до нови срещи в следващата ни част, този път на приключенията ни в Тайланд.